милиони, няма закони. Искаме зло! Искаме зло! Събота се събираме в арена, за да решиме промяната. Искаме промяна, а не подмяна. 23 години на подмятаха. Стига толкова! Промяна! Промяна! Искаме да сме равни пред закона, както го пише в член 6 от Конституцията. Няма богати, няма бедни, няма роми, няма турци. Всички сме равни, всички сме граждани на тази България. Призоваваме към мирен протест. Не искаме провокатори, който види такива с маски и с качулки да задейства на полицията. Моля ви, нека да покажем една висока култура. Да не падаме на нивото на тези, които бяха примитиви. Сещате се на един конгрес. Какво се случи? Вие вижте така. Искаме да сме равни пред закона. Всички са равни, не на насилието. Мирен протест. Справедливо! Справедливо! Явно Темира си е свалила маската на очите. Нека да си я вдигне пак и да не зачита различни корпоративни интереси.